Здравейте, приятели на автомобилите! За 8 поредна година BMW M-Drive Tour мина през България, за да демонстрира възможностите на BMW M гамата пред българските клиенти и медии. В продължение на 3 дни над 150 участника от цялата страна имаха възможност да изпитат на писта BMW M3 и BMW M4 с система за задвижване на 4-те колела MX Drive, а по обществената пътна мрежа да тестват многообразието от варианти на автомобилите от BMW M. Специален фокус на събитието тази година беше 50-ти юбилей на M GmbH, като повечето от моделите носиха оригиналната емблема на BMW Motorsport. Логото с шахматно разположени полукръгове в синьо, лилаво и червено е използван за първи път при състезателните автомобили на BMW Motorsport през 1972 година. Тестовете на пистата BMW M3 и M4 бяха в изпълнението Competition, като за първи път хай-перформанс спортни автомобили в премиум сегмента на средния клас се предлагат с системата за задвижване на 4-те колела MX Drive. Моделите разпределят мощността на своя редови 6-цилиндров двигател с мощност 510 конски сили чрез 8-степенна трансмисия M-Step Tronic и с помощта на специфично M-задвижване на 4-те колела. Крайната цел е да се постигне винаги идеално съотношение между предните и задните колела за максимална пъргавина, като това се допълва с стабилност по курса, сцепление и ориентирана към моторните спортове динамика. Като алтернатива на класическото задно задвижване, системата MX Drive вече има индивидуално настроено управление за пренасяне на мощността. Задвижването на 4-те колела е допълнено с активен M диференциал, с който мощността също се разпределя ситуативно между задните колела. Той работи съвместно с системата MX Drive и системата за динамичен контрол на стабилността. Пренасянето на мощността към диференциалите на предната и задната ос се извършва чрез карданови валове. Типично за моделите е и подаване на по-висок дял от мощността към задните колела. При нормални ситуации на пътя, мощността се подава изцяло към задните колела. Едва когато те достигнат до границата на сцеплението си, мощност отива и към предните. В резултат BMW M3 Competition Sedan с MX Drive и BMW M4 Competition Coupe с MX Drive ускоряват от място до 100 км в час за 3,5 секунди. Това е с 400 по-бързо от съответните Competition модели с чисто задно задвижване. Серийните M алуминиеви джанти с размер 19 инча на предната и 20 инча на задната ос. Кованите джанти с двойни спици с Jet Black са оборудвани с гуми с размер 275-35 на 19 отпред и 285-30-20 отзад. Като опция за шофиране по състезателни писти се предлагат трак гуми с същите размери. Иначе, системата MX Drive има няколко режима. При базовата настройка системата за задвижване на 4-те колела гарантира максимално сцепление, както и прецизно контролируема управляемост в комбинация с настройките на разпределение на мощността, при което се подава повече мощност към задните колела. В режим 4 Wheel Drive Sport към задните колела се подава още по-голям дял от мощността. При деактивирана система за стабилност е на разположение и режим с задно предаване, при който задните колела получават максималната тяга, точно както при моделите с чисто задно задвижване. На разположение е опционалния M-Drift Analyzer, който позволява на водача да подобри уменията си в дрифтовете. В следващите няколко минути вижте атмосфера от шофирането по публичната пътна мрежа по маршрута Калояново, Старосел и обратно, както и от M-Drive шатрата тази година.